Здрасти, брат! Здравейте, брати и сестри! Една случка от преди няколко дни ме накара да посветя цял епизод по темата за мъжките архетипи. За алфа, бета, делта, омега, гама и сигма мъжете. Много се изговори и изкоментира в защита и в нападка към Уил Смит и неговата постъпка на Оскарите, когато удари шамар на водещия Крис Рок. Пуснах дори в Инстаграм анкета, в която питам кого моята скъпа аудитория подкрепя повече, Уил Смит или Крис Рок. И честно ви казвам, резултатите ме озадачиха. 86% изразиха подкрепа към действията на Уил Смит. Казах си, Господи Боже мой, как е възможно нормален, рационален мъж, а даже и жена да мисли по този начин. 86% пичове, това е крайно много хора, които въобще не са наясно каква трябва да бъде мъжката природа и към какво поведение трябва ние мъжете да се стремим. Пичове, аз съм на мнение, че абсолютно нищо не оправдава физическата саморазправа. Нищо. Ама то много гадно да се шегуваш с болести, ама той си защитава жена. Бетите винаги имат оправдание. Постъпката му е типична постъпка на бета мъж. И всички мъже, които защитават действията му, те също са в клопката на бета мисленето. И в днешния клип ще се постарая да ви обясня защо това е така. И не защото аз съм най-голямата алфа. Не защото коментирам поведение на един жесток талант и най-успешна холивудска звезда. Не защото имам претенции за нещо по-голямо от Уил Смит. Слава на Бога обаче, аз съм инвестирал време, за да започна да разпознавам признаците на различните мъжки поведения. И за мен е малко тъжно как този начин на мислене, защото да си бета е той начин на мислене просто може да сполети и най-успешните хора на планетата Земя. Преди обаче да съм задълбал повече по темата, вижте кратката ми лекция, спонсорирана от Европейската комисия в България, благодарение на които този клип е възможен. Скъпи приятели, благодарение на Европейската комисия в България мога да отделя и днес няколко момента, за да ви ударя едно бързо гражданско образование. Това е, между впрочем, нов предмет в българските училища и съм много щастлив, че въобще го има. Защото особено у нас, смея да твърдя, е крайно наложителен. Ние сме, може би, най-презадоволеното поколение в световната история, имайки наличност на всичко, по всяко време. Живеем в тотално изобилие и днес ще ви разкажа малко за причината за това. И как е можело да бъде и за нас, както е било за нашите родители. Нашите родители, за тяхна беда, са живели в планова икономика. Тази свободна инициатива на гражданите, разбирай, пазар, просто не е съществувала. Тоест цялото производство, цялата търговия не се задвижват от търговците Пешо или Гошо, а се задвижват само единствено от държавата. Тя е единствен регулатор. И всичко се планира в тази планова икономика за 5 години напред. Това са прословутите петилетки. Кой колко да взема, какво да се произведе, къде да се изнесе и прочее и прочее. Този тип икономика, ама никак не е гъвкава и както знаете е имало редица липси на стоки и услуги у нас. Затова чакаш на опашка за банани или мандарин по Коледа. Евентуално. Затова имаш избор от 3-4 безалкохолни напитки, няколко, нали, вида лимонади и луксът вече кола. Затова чакаш няколко години, ако искаш да си купиш стар запорожец. С Бай Тошо и БКП Толкус. Слава на Бога, ние живеем в пазарна икономика. Чудил ли си се понякога защо една вафла струва 50 стотинки, а една тениска 20 лева? Каква е причината едното да е толкова евтино, а другото толкова скъпо? Цените във всяка държава се формират от взаимовръзката между нея и пазар. Свободният днес пазар е свободен и от държавна намеса. Тоест всичко се определя от търсенето и предлагането. Ролята на държавата е минимална. Разбира се, тук също се пораждат неравенства. И когато се получат такива, държавата е тази, която трябва да ги регулира и да осигури подпомагане. Ако е нужно. Но това е да живееш в пазарна икономика и по-добра икономическа система, която да оформи стабилно държавно управление, все още човечеството не е измислило. Мисля да завърша с любима моя мисъл на Чърч. Капитализмът е неравното разпределение на благата, а комунизмът – равно разпределение на нищетата. Та така, приятели, аз лично съм за пазарната икономика, за вас не знам. Хайде сега директно по темата на клип. Най-лесно могат да се опишат типовете мъже с ето тази подредба на снимката на социално-сексуалната йерархия. Сигма, алфа, бета, делта, гама и омега. Както виждате, типовете са степенувани малко по мъжественост. Най-горе можем да сложим най-мъжкото присъствие. Уж, няма две мнения, че всеки мъж се стреми да има качествата на алфа мъжа. Няма мъж, който да си казва, а, брат, тес,
се чувствам като не искам да съм бета. Гледката обаче е нелепа, когато виждаш една абсолютна омега да претендира, че е алфа. И това особено се вижда по барове или нощни заведения. Важно е обаче да уточним веднага, че ако не си алфа, това не те прави по-малко мъж. Всеки тип мъж е изключително важен за поддържането на йерархията такава каквато е. Я да видим сега какво прави всъщност алфата алфа. Първият мъжки архетип. По-малко от 10% от цялото мъжко народно население на Земята. Това е класическото лошо момче и натуралният лидер. Говорим за истинско вътрешно присъщо лидерство. Не бутафорно такова на няколко водки. Да си алфа включва да доминираш, да си харизматичен, да си съвсем леко и здравословно агресивен и да биеш на мачо. Да си алфа обаче не значи да си невъзпитан или груб спрямо околните. Това те прави жалкар, не те прави алфа. Алфите често казват на другите какво да правят, защото това подхранва егото им. И те са абсолютно привлечени към жени, които обичат да се подчиняват и обратното. Така че не се очудвайте, че алфите винаги убират точките на този фронт. Популярни алфи, наред с всичките им недостатъци, разбира се, са Доналд Тръмп, абсолютна алфа, Арнолд Шварценегер, алфата дрънка, скалата Джейсън Момоа, Конър Макгрегор, Нейл Уил Смит и други. Динко може да се обърка и припознае за алфа, не отричам, че има някои такива качества, но аз лично предпочитам да зова подобно присъствие с термина беге алфа или лъжа алфа. Алфа мъжете обичат да са в центъра на вниманието, те просто се подхранват от това и се зареждат. Също те безспорно са авантюристи и рискуват много, защото тяхната природа се активира от пречките и препятствията. За тях също е много важно как жените ги възприемат. Дори да покажат емоциите си, алфите са в абсолютен контрол на тях и имат емоционална интелигентност. Както виждате, всеки архетип си идва и с добри и с лоши черти, така че няма еднозначен отговор какво трябва да бъдем ние. Мисля, че най-добре да вземаме най-добрите черти от всеки архетип в стълбицата. Архетип номер 2. Сигма мъжете. На мен лично любимият ми архетип. Това състояние на духа е най-рядкото сред мъжете и процентно има най-малко сигма мъже. Има много сходства с алфа мъжа, но с някои основни разлики. Сигма мъжете също са толкова уверени, колкото алфите. Само дето те не преследват социално внимание, за да се валидират пред самите себе си. Абсолютно не ги интересува някаква йерархична структура и нямат потребност да раздават команди наляво надясно. А алфите си умират за това. Сигмите са, да го кажем така, малко по-обрани и скромни алфи. Скромна алфа е най-доброто определение според мен. Към този тип със сигурност спадат Киану Ривз, Елън Мъск, Стив Джобс, Нейл Уил Смит и други. Хем са способни на нещата, на които и алфа е способен, хем не им пука особено за мнението на другите. Изключително способни, без да се отварят излишно. Перфектност. Как това се отнася за жените и дългосрочните отношения? Я да видим. Жените няма как да не харесат сигмите наравно с алфите, а и даже на моменти повече. Сигмите често търсят собствени източници на приход и не се установяват непременно с нещо традиционно. Ако си фрилансър, най-вероятно си с големи шансове да си сигма. Твърде възможно е да са до някъде странни или дори единаци. Те са известни като бунтовниците на обществото и не следват конкретни трендове или черти. Те също живеят минималистично и нямат такива материални потребности като другите архетипове. Тоест, те не разчитат на някакъв лукс да им допълни персоналността. Да вземем, например, скъпите коли, изключително така подходяща тема за нашите географски ширини. Бета мъжете ще искат да си купят най-скъпата кола, защото те са убедени, че това ще ги направи по-желани, а и ще повиши тяхното самочувствие. Сигма мъжът обаче няма нужда от подобно нещо. Той така или иначе е уверен. Той по-скоро търси знание, мъдрост и умения всеки ден. Търси как да се развива. Алфите въобще не харесват сигмите, защото сигмите не искат да играят по правилата на йерархията. И алфите не могат да ги подчинят. Архетип номер 3. Бета мъжа. Има популярно правило. Трябва да убиеш бетата в себе си преди бетата да те убие. Дяволски вярно, защото бета мисленето може да провали целият ти живот. Бетите играят на сигурно, пазят се от рискове, следват алфите, избягват конфронтации и благоговеят пред жените. Бета мъжете са супер в приемането на команди. Да се върнем към поведението на Уил Смит. Когато казвам, че бетите избягват конфронтации, имам предвид точно това. И визирам конфронтация особено с жена. Затова не разбирайте погрешно поведението на Уил. Плесницата към Крис Рок е именно избягване на конфронтация, но не с Крис, а с жена му Джейда. И неговото действие е продиктувано от неговото притеснение какво би станало в последствие между него и Джейда, ако той не удари Крис Рок. Прословутият така наречен разговор на червена маса
в интернет между Уил и Джейда от преди няколко години стана печално известен с поведението на Уил. Една алфа или сигма Уил щеше достойно да защити честа си по интелигентен, мъжки и лишен от излишни емоции начин. Там обаче Смит направи точно обратното. Когато открито говориха за изневярата на Джейда, единствените неща, които бета Уил беше да направи, е да смотолеви от време на време. You know, it's healing that needs to happen. Mm-hmm. Yeah. And the idea of not communicating. Yeah. Absolutely. Yeah, right. Mm-hmm. Yeah. Уил единствено кима, разбира, прощава, оправдава и допуска изневярата на жена си. Няма и следа от увереността на един мъж, който знае колко струва и как би трябвало той да се държи, когато жена му го подложи на подобен публичен позор. Пичове, жените ще искат и вие да сте бета, но запомнете едно от мен, което пак аз съм го запомнил от друго място в интернет. Жените ще създават правила за бетите, за да ги нарушават за алфите. Женската природа е да търси алфа мъж, но тя ще направи всичко възможно да те тества и да се опита да те принуди да си бета. Относно Шамара, още няколко причини, поради които той е акт на бета мъж. 1. Алфа мъжът не позволява емоциите да надделеят над разума му. 2. Алфа мъжът по-скоро би се разправил с мъжа, който спи с жена му, а не с този, който прави смешки за нея. 3. Алфа мъжът може да понесе всякакви турбуленции в живота му хладнокръвно. Ако имате различно мнение от това, моля, напишете го в коментар под клипа и се въздържайте от простоти. Мерси. Все пак обаче има и хубави неща в бета мъжете. Бетите са предимно нормални мъже и момчета, които знаят как да контролират егото си, да поемат критики и генерално са разбрани. Със сигурност има повече диалогичност с бета, отколкото с алфа мъж. 4-ти архетип – делта мъж. Делта мъжете най-общо казано са най-средностатистическите мъже, които не могат да се похвалят с нещо свръхестествено в психиката или в физиката. Те обаче са моторът на цялата йерархия, защото процентно са най-много. Реално погледнато, те са мъжете, които правят нещата да се случват. Учители, полицаи и социални работници. Ако делта мъжете просто напуснат социалната йерархия, всичко се срутва. Съответно, те и не се стремят особено към някакво себеподобрение. Вярват, че ще оцелеят в живота, когато са близки с алфа или бета мъже. Алфа мъжете няма как да съществуват без делта мъжете. Как ще даваш команди, ако няма кой да ги изпълнява? Именно делта мъжете вършат работата, която алфите само задават. Или както обичам да казвам, царят го играят подчинените. Без делта няма алфа. Тук отиваме към едни такива типове, към които едва ли много мъже се стремят. Ако можем да опишем гама мъжа с добри думи, то ще е така. Идеологически настроен, крайно романтичен, интелектуален, а сега без розовите очила. Гама мъжът не е привлекателен. Той дори е всичко това, което виждаме в някои комплексирани потребители, дори в YouTube. Нарцистичен, обсесивен и нуждаещ се в любовта, раздава социална справедливост посредством коментари и други интернет способи. Гама мъжът, дори да е интелигентен, той си надценява възможностите. Той си мисли, че е много по-добър от всички други архетипове, което, както се досещате, е абсурдно. Правят си фалшива реалност, просто за да се почувстват по-добре, а те просто не са щастливи със своята позиция в йерархията. Гамите са абсолютно невидими за жените. Дори да успеят да установят контакт с жена, той най-често отива в френд зоната. Те са прекалено чувствителни на тема жени, разглеждат ги твърде полюсно. Или ги благословят, или ги мразят. Затова и много психопати са именно част от този архетип. 6-ти архетип. Омега мъжа. Тук вече сме на дъното на даната. Абсолютен социален аутсайдер. Дамите не просто не харесват омегите. Те преминават на другия тротуар, за да ги избегнат. Ако гама мъжа поне има някакъв шанс да си пие бирата в ъгъла на партито, от омегата всички бягат като от чумав. Тези неща обаче могат да ни мотивират да помогнем на тези пичове, защото сигурно е ужасно да си на абсолютното дъно. Ето защо тази йерархична система е толкова важна. Тя може да ни даде добра оценка на кое ниво по-точно се намираме, за да си обясним собствените поведения и да знаем срещу какво да се борим и как да го правим. Аз съм абсолютно убеден, че всеки мъж може да промени съдбата си с последователна и отдадена работа. Скъпи братя, сега когато знаете отделните архетипи, можете ли да посочите в коментар под клипа към кой от тях се определяте и също към кой пък се стремите. Интересно ми е да разбера каква е моята мъжка аудитория. И моля, бъдете честни, няма нужда всички
всички да се пишем какви непоправими алфи сме. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала Чефо, за да може да достигнем до 150 000 абонати съвсем скоро. И като ги достигнем, какво от това? Но все пак, при желание за удрене на рамо със създаването на това видео съдържание, можете да станете мой абонат в Patreon. Там съдържание няма да бъде качвано, за да може всичко да достига безплатно до всички. Всяка ваша помощ е оценена, за да мога да се стремя към все по-голямо качество. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!